Пълно съм. Да, добре, супер. И почваме. Здравейте, много ви благодарим, че сте тук. Това е Деница. Здравейте, аз съм Майя. Ние сме организаторите на Пловдив Дизайн Толк събитията. Кой ще каже как се зароди идеята? Идеята е да каним толкова добри дизайнери, както Светослав Симов. Да имате по-лесен достъп до талантите на България и да разбирате как нещата се случват тук на световно ниво. Но специално в сферата на шрифтовете той ще ни разкаже как се създават бестселери в целия свят. Идеята на Пловдив Дизайн Толк е да се създаде общност за споделяне на опит и знания в областта на дизайна. Това няма да е последното събитие, не и първото. Събитието, което правим, са лекции като тази, работилници, уъркшопове, най-обикновени дизайнерски срещи, които сме правили преди. И ако някой от вас иска да ни помага по организационните въпроси, след събитието може да се свържи с нас и ще се разберем нататък как може да ни помага. Мисля, че това беше май всичко. Добре, това е Светло, Светослав Симов, създател на Фонд Фабрик. Сега няма търпение за това. Здравейте, здравейте от мен. Всеки път ми е изключително много приятно, когато дойда в Пловдив и не го казвам, защото имам събитие тук и аудитория тук. Наистина го мисля и е така. Затова днес съм взел с мен и семейството ми, съпругата ми е тук, брат ми и приятели и Ани Петрова от екипа на Фонд Фабрик. Там сме 4 човека, но затова ще разкажа по-късно в презентацията. Искам да започна от самото начало, тъй като темата на презентацията ми е пътят на един успешен шрифт дизайнер и аз искам да започна още от началното образование, така наречено средно и основно. И ще наблегна на няколко основни момента, които са били като малко крайъгълни камъни в пътя ми и върха и апогея на края в шрифт дизайна. През какви трудности съм преминал, мога да кажа, че най-важното е човек да напипа пътя, както се казва, и да усети в какво е силен, къде му е силата и в какво може да е полезен за обществото. И оттам нататък, каквито и трудности да има, той има способността да ги преодолее. Така че ако има от такива, ще спомена и тях. И така продължаваме. В самото начало, как започна всичко за мене. Аз съм завършил едно напълно стандартно соло или средно общообразователно училище в България. С специализация беше биология и химия, т.е. Идеята беше след това да уча или следва медицина. Но нещата за мене взеха друга посока. Това, което за мене беше доброто е, че останах в това училище и имах добър успех, което ми помогна след това в кандидатстването на академията в висшето образование. Две основни направления, в които ми беше силата на мене, са рисуването и геометрията, като в нито едно така не тръгнах чисто да го развивам, а и двете се сляха и ми помогнаха в това да правя шрифтове и то добри шрифтове. Рисуването още от ученик имах заложби в рисуването. Знаете, с по-щурата част от мозъка или тая е по-креативната, а другата е по-умерената и по, така да се каже, математическата или пресметливата. Аз имах и двете. Едната първо се прояви по-начална фаза пътя ми като ученик, когато така правих доста добри рисунки още от първи клас, смея да твърдя. Доста често имаше ситуации, в които са ученици и дори учители, нали, са гледали нещата и са се чудили как мога да разпределя добре една човешка фигура, да направя истинска глава, тяло, крака, ръце и така нататък. Спомням си как бях направил едно коледарче в първи клас. След това по-нататък участвах и в конкурси, без изобщо да съм имал някакво образование в стил художествено. И така и нашите не решиха да продължат пътя ми като художник и да
се обучавам в това нещо по-сериозно. Другата насока, по-нататък имах заложби в геометрията. Доста добре се представях, дори спомня, че ходих и на олимпиади. Но това, което аз имах в мене като визия за геометрия и чертане, много ми харесваше чертането, да гледам, да чета чертежи. Много добре умеех да визуализирам нещата. Какво значи това? От 2D чертежи на даден обект, аз да си го представя в 3D или как ще изглежда обемно. Тоест мозъка ми много добре успяваше да отмерва разстояния, по-нататък композиция, разпределение на черното, бялото, общо взето неща, които препращат към шрифт дизайна, ще разберете как. И така, имаше някакви... общо взето, аз съм очумен, между другото. Примерите, които бяха около мене, бяха много стандартни професии. Или ще станеш лекар, или ще станеш адвокат, или нещо друго, или архитект евентуално. Общо взето мирогледане беше много широк. Тогава се спомням, че имаше някакви надежди да следвам нещо с математика, но така и не се получи. Тръгнах на частни уроци, но видях, че буксувам и нещата не се получават както ми се искаше. Но в мене много гореше това нещо да продължа с рисуването и с чертането. Сега го разбирам от тази си гледна точка на шрифт дизайнер, защо е било така, но тогава не го разбирах. И така, тогава компютрите не бяха навсякъде и вкъщи много малко хора имаха персонални компютри, под особено компютри с интернет и ходихме, ако спомняте, по залите. Аз като ученик, това, което виждах около мен е, че всички масово ходиха да играят игри или да си чатят нещо в IRC, преди Skype ерата и така нататък. И аз също го правях, признавам си, но в един момент реших, че искам да си продължа живота в посока развитие на това, което аз имам вътре в мене като дарби, талант и умения. И какво реших, че ще станам дизайнер и по-скоро графичен дизайнер. Как го реших? Божаралата дет си вика, около мене обаче ви казвам, че нямаше нито един дизайнер. Сега има само такива. Главно са дизайнери около мене и там, където работя, и много от хората професионално, с които съм свързан, са дизайнери. Около мен тогава нямаше нито един дизайнер в Шумен. И това ми подейства малко като, като студен душ, защото човек, когато иска да намери пътя за себе си, иска да срещне с хора, които ще му помогнат, ще го надъхат, както се казва, ще му кажат някакви неща, каква насока може да вземе, какви уроци да, с какво да кандидатства, така че да стигне от там, където иска да стигне. И аз спомням тогава, че реших да завържа контакт с един човек от София. Беше много давно, не спомням вече името му, но тогава той се отзова на съобщенията ми. Мисля, че в чата в клуба тогава се пишех с него и казах, много ми се занимава с рисуване, нещо с чертане, искам да стана дизайнер, знам, че ти си добър дизайнер, кажи ми някои неща, нали, посъветвай ме за някои работи, кое как да направя. И той тогава ми даде адекватни съвети и това ми подейства по-изстрелващо, за да продължа напред. Това, което стана след това, е, че реших да кандидатствам инженерен дизайн. Общо взето нямаше много опции човек къде да учи въобще дизайн като цяло. И аз реших, че кандидатствам специалността инженерен дизайн, която е в техническите университети, има е във Варна, в София, предполагам, че и в другите градове, но аз бях фокусиран на тия два града. И понеже имам много роднини в Варна, реших, че ще продължа там образованието си, но викам, айде ще спробвам първата година да си изгърмя патрона и да кандидатствам в София. Като почти бях убеден, че няма да станат нещата, но кандидатствах, героически издържах изпитите, на един изпит след това щях да препадна в трамвая. 5 часа рисуване на линии, цветознание мисля, че беше, с температа, нещо, което явно не ми се отдаваше толкова добре отръки, както се отдава примерно на жена ми. Но тогава такива бяха времената, общо взето
Не успях да мина много курсове и да се ошлайфа много в рисуването, но успях да взема изпитите и да направя някои рисунки тогава. И затова, за което искам да спомена сега, е относно малко за образованието по света и у нас. Това, което аз разбрах и видях, е, че има някаква, аз тук съм го написал, mind the gap, някаква, не знам, дупка ли е, бездна ли е, малко между образованието, академичното, т.е. то се е малко капсулирало като че ли, и това, което хората трябва да работят, или бизнеса, т.е. нещата, които реално се случват. И това според мен не трябва да е така изобщо. Защото, казвам ви, аз учих не много време, но 2 години учих висша математика 1-2, физика и така нататък, общо взето неща, които са общообразователни, но нямат много допир с това, което аз реално ще работя след това. Не казвам, че те са лоши, но няма да си изчислявам брошурата по теоремата на Питагор след това или да използвам висша математика по някакъв начин. За мен образованието е важно. В смисъл, не мислете, че аз тръгвам в някаква посока, че вижте, видите ли, хората не трябва да следват, да учат основно, след това средно и след това висше. Не е това, което казвам. Но казвам, че ако нещо се прави, то трябва да се прави с цел. Тоест, аз не можах да разбера каква е целта да отида в техническия университет и да уча автомобилен дизайн. Инженерен автомобилен дизайн, при условие, че тогава беше бума на компютърните технологии. Точно в тия години започваше уеб дизайн, преди това принт дизайн, графичен дизайн. И в България, както виждате, по-голям процент от дизайнерите какви са? Автомобилни? Графични? Уеб? Това е. И сега UI и UX, нали? Новите вече след дума на мобилните медии и устройства, това са дизайнерите. И всъщност, за мен лично, тогава, а и сега образованието не е много адекватно с реалните нужди. Т.е. какво трябва да прави човек, за да се изкарва хляба, за да бъде в бизнеса с дизайна. И бизнес, че не е мръсна дума и така нататък. Т.е. реално хората, като го завършат това образование, те трябва да отидат да работят. Обаче, мога да дам много примери как това нещо не се получава. Бях чул за, сега гледах едно предаване с един човек, който каза, нали, те имат преработвателна компания, и той каза, по някаква много така висша европейска програма решихме да намерим кадри за нашия тук да оперират с, като инженерен кадър, да оперират с машините, явно нещо да им помага в бизнеса. И са взели човек, който има няколко висше образование на така много добър възраст, но са видяли, че всъщност не може да се работи изобщо с човека, защото той е много учен и много добър, може би, в това да знае теоретично нещата, но на практика е имало някакво сериозно разминаване. И те казаха, ми не можем въобще, не се получи работа с него, той изобщо правеше каквото си иска, няма никакви така наречени soft skills или умения за комуникиране, т.е. беше out of space усякъде. И това нещо изобщо не трябва да се получава. За мен лично пътят на хората минава през образованието, академията, и целта на това нещо е в крайна сметка хората да си изкарват прехраната или хляба, или да правят бизнес с тия професии, които ги учат. Това е целта за мен. И за мен лично няма толкова адекватно предаване на нещата от поколение на поколение. Сега искам да вметна тук една скоба. Аз изключително много уважавам авторитетите в дизайна, в шрифт дизайна в България. Тук сред нас има такъв човек. На Типофест, ако сте запознати, конференцията, която беше за първа и за сега единствена година организирана от Борил Караиванов и хора около него в София, също дойдоха хора, които са така на преклонна възраст, но хора, които са много големи авторитети и за мен лично много уважавани личности и професионалисти.
Защото нещата, които те са правили, примерно правили са банкноти или правили са шрифтове за в България, са били на изключително високо ниво. И аз много искам това ниво да не пада и хората, които искат след това да поемат нещата и да поемат топката с, примерно, шрифт дизайна или въобще дизайна като цяло, да вземат най-доброто от тия хора, да има едно адекватно предаване на поколенията. Това ми се иска да става в България и затова ми гори много сърцето и желанието. И това искам, примерно, по-нататък ще спомена, например, да се организират някакви практични обучения, уъркшопи, лекции и така нататък, и хората се запалят за шрифта и шрифт дизайна като цяло, защото е важно да имаме една адекватна визуална среда в България, да не излизаме и примерно по центъра по улицата да има всевъзможни, сега няма да казвам с нарицателни имена, но знаете каква е графичната среда, не е много окей. Okay. Нали знаете какво има в уеб, виждате уеб дизайна как се развива, какво е нивото на сайтовете и не може средата около тебе, когато излезеш да си купиш бургер и баница, да не мога да прочетеш това какво е баничарница ли, какво е и всичко да ти е на латиница. Аз, примерно, пък много уважавам руснаците, може да са националисти, обаче мога да ви кажа, че там има доста по-голям процент табели на кирилица. Ще се съгласите с мене. Аз, нали, да не стъпвам много-много в тая посока, но това е много важно. Просто да изграждаме една адекватна и много хубава графична среда около нас, да ни е красиво, да се казва, като излеземе. И шрифт дизайна е основна част от това нещо, защото почти всичко се прави с шрифтове. Дали, каквато и медия да е, мобилна, уеб, принт, аутдор, индор, всичко е с шрифтове. И така. Аз продължих да се занимавам въпреки всичко с графичен дизайн, казвам въпреки всичко, защото това нещо, което все пак висшето образование, така да се каже, или академията, не можа да толкова да ми го даде. Аз не казвам, че не съм научил там неща, напротив, научил съм и съм взел най-доброто, но основните неща, които научих, бяха в практиката ми на дизайнер. И започнах къде? Започнах в рекламни агенции да работя, почнах да уча графичния софтуер. Като цяло аз имам навика да не чета много наръчници, не знам това дали е добре, но обичам да правя нещата в практика. И от сега ви казвам, ако искате да изкарате продукт на световно ниво, нещата са свързани с много-много труд, шлифовка, оптимизация на процеса и това човек да се развива и учи постоянно. Просто не си мислете, че като знаете дадени неща, като сте почели неща в нета или като имате малко практика, нещата са се получили. Нещата са много, много комплексни, ще стигна и до там. Но за мен едно училище беше работата ми в Clip Art Design Studio в София. Това е компания, която е собственост и основана от Валентин Василев, човек, който аз много уважавам и нещата, които научих там, ми помогнаха изключително много в пътя ми по-нататък и развитието ми като не само като дизайнер, като ширен дизайнер след това и даваха сериозен отпечатък. И какво направи този човек? Той всъщност е работил отвъд океана известно време и е попил ноу-хау, как стават нещата, идва в България и реши да сформира, така да се каже, аз не мога да го нарека екип, но общество от фриленсъри, дизайнери, които да му помогнат да направи едни много качествени пакети с векторни изображения. Не знам дали сте запознати с пакетите му на Clip Art Design Studio, но това общо взето, накратко да кажа, са вектори. Това става въпрос преди години, не сега. Вектори, които са доста добре изпипани, не само като дизайн и концепция, но като качество, т.е. неща, които могат да се хванат, да се режат на плотер без да има проблем. Много добре оптимизирани и също време, като се залага на красотата и качеството, се залага и на обема. Т.е. примерно пакетите, които правихме там, бяха колосални за мен като бройки, примерно нещо от рода на от 15 до 16 хиляди, примерно иконки, ако е пакета с иконки или някакви орнаменти или елементи, ако е пакет с орнаменти и елементи. И работата, която се влагаше там, беше сериозна,
но това, което аз разбрах е как човек да прави един продукт на световно ниво, т.е. колко труд, усилия и оптимизиране на процеса е нужно, за да докараш един шрифт до такова ниво, така че да бъде бестселър в целия свят, т.е. трябва да надскочиш доста нещата, защото много дизайнери има много голяма конкуренция и за да правиш нещата както трябва, трябва да си много добър в това. И като тук искам да кажа, че иконките преди 5-6 години звучеше много по-различно, отколкото е сега, защото сега иконки има навсякъде. Нали, знаете, с развитието на мобилните технологии започнаха и тези UI и UX дизайнери да се развиват, което е супер, направо един цял клон на графичния дизайн за мен. Но аз не тръгнах в тази посока, аз тогава това, което правих е едни големи сетове от иконки. Те много ми помогнаха в правенето на буквички и дизайн след това на шрифтове, защото когато правиш една голяма, голяма колекция от иконки, ти трябва да я направиш в потенично общ знаменател или един стил, т.е. като стил самите иконки да са под един знаменател, да има много неща вътре, които са свързани примерно с правенето на букви. Да речем, когато правиш един шрифт, също трябва да уникваш стила, да видиш баланса на бялото и черното, да се разпределя добре и всичките елементи да съответстват във всеки един знак. И също това нещо го имаш приложено в иконките, само че като картинки. И аз тогава бях селен в това. Имало е случаи, в които съм успял да. Ами да, аз дълго ще стигна да загатна това нещо, но искам да дам една картина за шрифта, защото той може да е шрифтче, шрифт и шрифтовище. Тоест, може шрифта да е в много големи, сериозни размери и по него да са работили примерно екип от 10 или 15 човека, вътре да има дизайнери, девелопери и хора, които да го разработват, защото има много код вътре, освен само дизайн. Но това, което аз правих, е да правя чисто главно дизайна. И в началото аз почвах с по-малки сетове. Примерно правих основната латиница или съответно кирилицата, без да правя разширените знаци, защото аз не ги разбирах толкова. Има примерно знаци в чешкия, в полския, знаци в норвежкия, примерно едно сливане на букви, което хората го виждат и те си мислят, сега ще го направя. Trim weld и е готово. Обаче изобщо не стоят така нещата. Аз после като почнах да нагазвам, така да се каже, по-дълбоките води на шрифт дизайна, разбрах, че всяко едно нещо си има закони и всяка една буква си има съответната архитектура, изчертани и не можеш ти да пренебрегнеш тия закони, защото те са в следствие, затова всяка една книга, примерно на Васил Йончев или която да хванете, която е като библия, примерно за шрифт дизайна, примерно конкретно в България, там се започва с историята. И хората си казват, какво да е чета тази история? Нали? Обаче не е така, защото оттам тръгват нещата. Как исторически се е развил шрифта, скрипта, как е преминала през различни епохи и е придобил различни форми. Затова човек трябва да е много добре и наясно запознат с историята и скриптовете като цяло. И нещата са много дълбоки, но да не тръгвам в друга посока. Искам да кажа, че има... Примерно, ако вземем един базов шрифт с 26 букви и цифри, примерно някаква базова пунктуация, то има шрифт, който е примерно в 50 дебелини, поддържа примерно 50 езика, извинявам се, и е много, много разработен, има вътре всякакви open type функции, които може да се сети човек. И докато стигне човек такова ниво да разработва такъв тип шрифтове, трябва да мине време и да изтече вектор, дето се казва, и да подсъка сериозно, да направи сериозни километри с мишката, както едно време засичаха километрите на мишката в дизайн студиото. Да. Да. Може някой да се включи с това. То така. След това, след работата ми в Clip Art Design Studio, където
Другото, което искам да наблегна е, че човек винаги може да развие, примерно, работа с графичен софтуер. Сигурно 99% от хората работят с такъв, било то на Adobe или която да е друга компания. Може да оптимизира процеса страшно много. И това сигурно го знаете. Правят се примерно шорткъти, неща да правиш нещата максимално бързо, но като съответно качеството се стои на ниво. И аз примерно бях стигнал до такова ниво на оптимизация, че взимах само това нещо от програмата, което ми е нужно за изчертаването на една буква, т.е. базовите знания за изчертаването и правенето на вектор, и бях стигнал до такова оптимизация, че примерно делита ми беше много далече от клавиатурата и затова го слагах на спейса. За да делитвам по-бързо, всички шорткъти ми бяха на едната ръка и постигах доста сериозна бързина, не като примерно бързината на геймърите в момента, защото тя е някакви светлини години. След това, нещо, което също е от съществено значение, особено от една страна, ако вземем образованието и това, което човек трябва да извърви като естествен път, много му помага и да има съответното общество от дизайнери, било то шрифт дизайнери, графични веб, от сетите UI, UX. Много е важно за мене той да има допир до такива специалисти, които са минали своя път и са примерно направили някакво общество, където той може да се включи, в случая онлайн. Тогава не знам дали се запознати с сайт Grafiva, доста популярен в България сред дизайн средите. Така, сега няма да говоря там за нещата за и против. Имам предвид хората, примерно много от хората са останали разочаровани от сайта и начина, по който вътре се процедираше, примерно с приемането на хората и въобще начина на комуникация. Защото мога да ви кажа, че аз нямах връзки с хората, които поддържаха сайта преди това, и си влезнах като в началото като съвсем нормален юзър, така да се каже, наблюдавах отзад нещата и в един момент реших да изскоча на сцената, както се казва, и да видя, бе, дай да се покаже нещата, какво правя, защото в крайна сметка, лично за мен е важно един дизайнер да си излага нещата, така да се каже, за да може да види той на какво ниво е в момента адекватно и да се свири часовника. И за мен това беше много важно и аз винаги търсех, нали, хора, с които не само да ме потупват по рамото, да ми казват nice, okay, like it, колко лайка, колко шера и така нататък. Но за мен е много адекватно човек да се сверява часовника и ако има някаква критика, да е градивна критика. Сега, може би много хора, които са стъпвали в примерно Grafiva, са отнасяли не само критика, ами и други неща покрай това. Аз примерно отнесах бая шутове, още като се представях, защото тогава си показах нещата и явно не съм отцял така добре цялото, нали, портфолио от неща, които показах, кои бяха 5-6 най-много, т.е. нещата ми от Clip Art Design, които правих тогава, примерно иконки и орнаменти и някакви примерно лога. Но аз за лого дизайна не бях много тогава напред и може би логата не са ми били чак на такова ниво, но пък за сметка на това, заради ноу-хаут, което купих от Clip Art Design и работата ми там, явно нещата са на доста добро ниво, ми се видяли, и нещата наистина бяха с авторски стилове, лично мои. И тогава ми казаха, че абе, логата окей, нали, ама тия неща не може да са твои. Имам предвид явно, нали, на по-високо ниво и тя смятали, че са толкова добри, че не може да съм ги правил аз. И аз малко, нали, знаете, като кажат на някой човек, че нещата му не са негови, какво значи не са негови, и малко се дръпнах, но след това се реших, че няма да бия отбой и продължих напред, приехаме и след това завързах много полезни за мен лично контакти там и обществото като цяло ми беше по-полезно, защото аз, когато намеря нещо, гледам да взема максимума или това, което ще ми е най-полезно това нещо, и аз мисля, че това е ценното. И аз там видях наистина на какво ниво съм, къде ми е силата и къде да продължа да настъпвам. Тоест, човек може да е много добър, супер талантлив, да има много добри дарби, обаче не знае ли каква посока да вземе с кораба, на къде да тръгне,
нещата стават мъчно и трудно, в повече случаи може да буксува, но когато човек е умен и разсъждава, той иска да види каква насока да тръгнат нещата. Та намерих себе подобни и продължихме. Появи се след това ерата Behance. Най-популярният в момента сайт за платформа, т.е. платформа за портфолиа на дизайнери от всякакви и не само дизайнери. Те повечето вече с напредване на времето развиха много-много сайта, т.е. това, което беше преди години, почти няма нищо общо с това, което е сега. Платформата и начин на представяне, обаче основните неща са се запазили и мене, лично мое мнение, Behance тогава, преди Adobe да го купят, беше по-добре, но това е лично мнение. Искаш платформа, ето ти платформа. Това, което аз видях в Behance, е възможност да се покажа на бял свят пред по-голяма аудитория и не се поколебах, изграбчих тая възможност. Тогава сайтът тъкмо набираше скорост, мисля, че беше 2007-2008 година този период, да, някъде там. И в началото, като всяко едно нещо, мисля, че Facebook не беше толкова популярен още тогава и той набираше популярност след 2007, ако не се лъжа, 2008, пак в същия период. Тогава много популярен беше там Климент Калчев, човек, който аз много уважавам. Той се занимава много добре, човек, който много добре работи с илюстрации, с шрифт. И такива хора са много ценни. И нещата, които той показваше там, бяха много артистични. Тоест, той не показваше типични комерциални неща или това, което прави в работата си, или някакви обложки, или някакви принт неща, или някакви уеб дизайни. А той показваше илюстрациите си и това, в което е добър, примерно, което няма да може толкова да го продаде, но е много красиво и ценно за дизайнерите. И там, тъй като аудиторията е главно такива, хора ценители, той много така добре научка нещата и дръпна напред и аз викам, ще трябва да го стигам Климент. И в началото, по същото това време, работих все още в Clipart Design Studio и правих нещо, което не беше много окей да правиш в работата си, но започнах да си играя с буквички за първи път. И дали ще се види. Това, което аз правих в началото е, че работих с прости геометрични форми. Примерно правих букви от кръгове, полукръгове, квадрати, почнах да разигравам нещата и видях всъщност, че знанията ми и уменията по примерно геометрия или дескриптивна геометрия и пространствено разпределение на обектите ми помага и започнах да правя такива шрифтове, които не са толкова приложими, но бяха интересни по това време. Имам предвид, можеше да се видят такива шрифтове, примерно в една дума направени или в някой постер. Аз не казвам, че аз съм открил топлата вода в никакъв случай, но мога да ви заявя с две ръце, че това са абсолютно лично за мен авторски неща, т.е. не ги бях виждал като аналогия, просто реших да направя едни изометрични изчертания на букви и се оказа, че не съм сбъркал нещата да се получават. И аз не успях да направя само 5 букви, примерно, и да направя една-две думи или някаква сентенция хедлайн, а не успях да направя целият алфабет. Има и главни, и малки в момента. Главните са някъде горе, но това е скриншот. Тези мисля, че нямат главни. Това е втория шрифт от Cube версията. Това мисля, че беше първия. Имаше и още един трети, който е като архитектурен blueprint screen, или как се казва, т.е. като чертеж на архитект. И нещата, като ги пуснах тези в Behance, експлодираха буквално. Просто аудиторията лудна, но имаше много гледания в проектите ми, много лайквания. Всеки един проект, който изкарвах в Behance, заемаше първо място в Featured Sites. Тогава това нещо, т.е. експожера или представянето на проектите на първа страница беше
много сериозно, като виждане и гледаемост за аудиторията, защото в момента, който заредиш сайта, това беше първото нещо, което виждаш. В момента не е това. В момента е направено като по-сложна интеракция, нещо като социална мрежа, нещата, които хората, които си лайкал повече, които си харесал повече, такива нещата се показват. Тоест тогава фичерът беше сериозният експожер или представяне на нещата. И аз започнах да се чудя, викам, добре, пускам първи, втори, трети проект, от всички тези зад на първа страница, изведнъж сериозна популярност, сериозна гледаемост. И всъщност по-нататък се свърза един от създателите на Behance, Матиас Корея, който всъщност се оказва, че е фен на типографията и много харесва също и нещата, които пускаме в Font Fabric. И дали той, дали други хора, но в момента, в който пуснахме шрифт, те нямах търпение да го пуснат на първа страница. И това естествено беше много голям шанс да ми се видят нещата в световен мащаб. И това беше всъщност едно много начално изстрелване буквално въобще сферата на дизайна, шрифта и това да те видят хората, да те видят и да те оценят. Естествено, Behance не е и до сега сайт, в който можеш да видиш толкова сериозна критика, нали, или градивна критика, но можеше някакво измерило все пак на нещата ти дали са окей. Тоест, ако са много харесвани, значи са се получили. И така, реших да мина на друго ниво след това и направих сайта Font Fabric. Като моята идея беше популярността и гледаемостта, която имах на нещата си в портфолиото си в Behance, да могат да се прехвърлят на сайта. Защото с времето видяхме какво се случва, т.е. не можеш да разчиташ, че един сайт ще остане така, както се е бил. Пример с Facebook, знаете как беше гледаемостта на постовете в началото, така наречения reach, и после какво се случи. Тоест, натиснаха ги инвеститорите и казаха, не може тук да се пускат нещата безплатно, ако искате да ви се виждат публикациите, ще си плащате. И аз не казвам, че това е лошо, но не може да разчиташ, че един сайт ще продължи да функционира по начина, по който е тръгнал. И моят съвет е, хващайте нещо в началото. Регистрирайте се в началото, бъдете популярни активно там в началото и заемайте позиции, защото тия позиции ще са като инвестирани и ще останат за бъдеще и така и се получи. Font Fabric сайта. Добре, че има един софтуер, който се нарича Wayback Machine. Логото му не се вижда долу в дясно. Но този скриншот не съм го правил аз. Извадих го от този софтуер, който ти показва скриншоти на сайтове, с които си започнал. Примерно за самото начало. И това е един от първите скриншоти, ако не е, може би първия, защото това беше блог, беше шрифта, който съм качил като първи. Той дори до сега си излиза. И аз много се вдъхновях от индустриалното нещо, т.е. човек да е производителен. Казах се, аз влизам тук в производството, правя шрифтове, дизайн, случват се нещата и си намерих една фабрика и я сложих. И си казвам, добре, харесва ми фабрика и реших, че тогава ще си кръстя нещото, бебчето, деца вика, ще си го кръстя Font Fabric. И викам, ето, Font Fabric, Font с фабрика. И в България до сега много хора го асоциират с фабрика, но в последствие разбрах, че всъщност фабрик, втората съставка, е тъкан, а не това нещо не означава фабрика. Тогава английския ми не беше въобще грам на нивото, на което е сега. И се получи този забавен момент, но мога да ви кажа, че понякога грешките са полезни и мога да се превърна в нещо много добро. След това и това и стана, защото после се оказа, когато аз, нали, четях и изследвах, че едно име не трябва да е праволинейно да значи това нещо, което значи, а може да е съчетание от две противоположни понятия. И това нещо да се запълнятя много лесно в ума на хората. И всъщност се оказа, че англоязичният ум много добре съчетава фонт и фабрик, фонт тъкан и много лесно го запомнят. Ако беше примерно фонт фаундри, нямаше да е толкова успешно или фонд нещо си друго. Тоест, е някаква естествена съчетание за индустрията.
И така, между другото, доста имейли получаваме от Китай, от текстилни предприятия, но благодарение на Gmail вече повечето от тях отиват където има мястото. И така, почнаха да стават нещата, да се получават. При мен се получи като, как да го нарека, пристрастяване. Правиш шрифт, правиш втори, правиш трети. Другото нещо, което е добре да вмъкна сега тук е в VIP проектите. Тоест, правете повече завършени проекти и по-малко VIP. Work in progress, проекти в прогрес, защото в един момент аз осъзнах, че имам примерно 10 папки или 5 папки на стартирани проекти и никой от тях не беше завършен. Аз лично това никога не съм го стимулирал за себе си да го правя. Винаги гледах нещата, които когато ги започна да ги завърша. Тоест мога да започна един проект и шрифт и понеже шрифтът е обемна работа, особено за един човек да го прави, трудоемко е. И в един момент на човек може да му дойде малко в повече, иска да се вземе почивка и преспокойно може да хване и да прави нещо друго през това време, особено в по-тежки шрифтове. Най-добре е да се прави в екипи, както аз сега съм в екип в Фан Фабрик, но тогава бях сам. И трябваше всичко сам да правя дизайна, сам да правя кодирането вътре OpenType, всичко да мисля за кърнинг, за това как излиза на екран шрифта, как се чете и така нататък, но всичко го научавах последователно. Тоест, не можеш да станеш примерно инженер на кораб, голям или танкер от самото начало, почваш да практикуваш нещата от back to basics, т.е. връщаш се в основите. Научаваш се как да изковеш или построиш една лодка, после се научаваш как да построиш нещо по-голямо и така естествено в процеса и в практиката се преминаваш към все по-сложни и сложни неща и също нещо е с шрифта. Първо почваш да се научаваш как се изчертават основните глифове, основните букви и след това правиш всички допълнителни неща, които трябва да случат, за да се разработи един шрифт и да стане по-сериозен. И нещата ставаха сериозно и искам да ви демонстрирам сега долу-горе, много бързо, как правих преди шрифтовете и как вече се правят сега, защото технологията в шрифт дизайна се измени страшно много в последните години. Навлезнаха много нови програми, много нови способи и начини. В момента се чаква и новата версия на FontNode да излезе. Предполагам, надявам се тази година или по възможност поне до година. Само преди това искам да питам, има ли хора в аудиторията, които така сериозно, нали, работят на FontNode, примерно, или на Glyphs, правят шрифтове? Има хора. Хора, които примерно работят сериозно на Glyphs, примерно. Софтуера. Ти? Ага. Други? Добре, поне сте го отваряли така и да се... Питам! Да, защото... Да, разглеждал си го. Интересно, нали? Между другото, Glyphs е правен от Георг Зайферт, който е германец. Много добър шеф дизайнер, но няма такова сериозно портфолио с шрифтове. Но пък понеже е дизайнер, реши да направи Glyphs, което е супер за нас, останалите дизайнери. Да, много в момента тайп дизайнери залагат да работят за Glyphs и сега ще ви кажа защо. Защото е много приятна програма за правене чисто графично на нещата или графичното правене на шрифта. Съответно, програмата е много по-обемна и всеобхватна, т.е. вътре може да правиш и кърнинг, и хинтинг, и всичките тия неща, но за дизайн е много приятна. Аз сега не мога да навлизам в някакви дълбоки неща в програмата, но това, което искам да ви покажа сега набързо с едно кратко демо, е първо да ви дам картина. Между другото, това не ми е десктопа стандартно. Работя под Windows на същата машина. Тук влезнах само заради презентацията. Дори няма графичен софтуер, примерно Illustrator или нещо друго. Това не ми пречи да покажа тук един примерен apps. Общо взето, така изглеждаше долу-горе един файл, който аз примерно работих. Тогава работих на Corel, защото много свикна с програмата и програмата ми беше много удобна
за да правя базови неща на нея, съответно всичките дизайни в Flip Art Design, след това шрифтовете правих на нея и бях свикнал много, просто ми беше станало като продължение на мисълта. Та, тогава това, което правихме, това не е мой работен файл, моите работни файлове не мога в момента да ги намеря, защото нямам достъп до архива си поради неприятни причини. Но може да видите тук на колегата Радо, примерно, моите изглеждаха по същия начин. Почва шрифта от полето е някъде там, между другото, мисля, че е тук горе. Почва шрифта от началото и почваш да го разиграеш, да сменяш постоянно дизайна. Между другото, има много вероятност да смените стила на шрифта много пъти. Може да се окаже всъщност, че стила не ви е харесал, примерно след като отлежал един месец или 3 месеца или 6 месеца или година. Може да се върнете към дадена работа, която сте правили преди време и понеже сте дигнали нивото и левела, дето се казва, тази работа да не е адекватна и да не отговаря на нивото ви и да искате да я промените. Затова ви съветвам, примерно ако правите дизайн на шрифтове или се занимавате, по принцип това важи за всички дизайни, просто не правете нещата в максимум. Тоест не правете примерно целият набор от букви. Не правете примерно всички главни, всички малки, всички цифри, всички пунктуации, защото само една малка промяна на стила, после вие трябва да приложите за всяка една буква. Разбирате ли? Докато ако примерно правите примерно 5 букви, примерно се избирате A, G, примерно българските А, Д, З, Ж, някакви по-особени и приложите някакъв стил към тия букви, ги размачките и стигнете до това, което искате да направите. След това просто работете този стил и когато решите, че стилът е максимално изчистен, минало е време, отлежало е това нещо, дайте му време да отлежи и когато решите, че това нещо е окей и сте напълно супер с това, тогава продължавате да правите целия сет и да развиете шрифта. И общо взето, този не е от най-големите файлове, но почваха нещата е така. Правиш неща, правиш неща, правиш неща и свършиш там някъде долу в дясно файла. И след като направиш целия вектор, така процедирах аз, просто ви казвам начина по който работи, след това на група го прехвърлям в съответната програма за шрифтобработка. В началото, когато тръгвах аз, нямаше много хора, с които да си говоря и да обсъдим кой софтуер е най-добрия. Въобще нямаше много дискусия в България онлайн, примерно коментари за софтуерите, да видиш кой е най-добрия за шрифт правене. И тогава най-професионалният беше PhoneFlap. Обаче, докато стигна до PhoneFlap, свених 4-5 софтуера преди това и трябваше да изтече време. И повечето неща съм ги научил с практика, работа и време. Това е оптимизация. Прехвърлях нещата в PhoneFlap. Ситуирах буквите, т.е. мащабирах ги правилно и след като ги прехвърлят, продължах да правя отстояния, кърнинг, хинтинг и всичките други вече технологични неща, които се правят в една шрифтова програма. Но това ми беше тогава начин на мен направен на шрифтове. И аз правих много смешно шрифтови фамилии тогава. Спомням си първият ми по-сериозен бестселър Ренесанс. Тогава не бях запознат много с Multiple Master технологията. Или какво представлява Multiple Master технологията? Това е когато правиш едно шрифтово семейство от много дебелини, правиш най-тънката, правиш някаква средна междина, която в повече случай е bold или extra bold или regular, каквото реши човек, зависимо с колко му е голяма фамилията от тежини, и примерно правиш най-дебелата. Тоест имаш най-тънката, средна и дебела. И когато направиш ни настройки, примерно да съвпадат точките, да съвпадат кривите, едни фини настройки в буквите и те се така, да се каже, мачват или съвпадат и когато съвпаднат, софтуера прави междинните. И по този начин се получава едно семейство, примерно четелен от 7-8, може да е 10 дебелини, може да има примерно много тънка, която е hairline или аз на български казвам косъм, ами не харесва този термин. Но може да правиш много сериозна вариативност, може да правиш един много фат дебел, примерно Gill Sans има шрифтове, които са много дебели, но те примерно трудно стават с такъв софтуер, защото сеща, че софтуера прави дебелините, обаче това всичко става автоматично.
за да направиш буквата да изглежда добре в такава голяма дебелина, е добре да я пипнеш и ръчно. И тогава в FontLab нещата, начинът да правиш Multiple Master не беше и толкова френдли, така да се каже, или приятен. И аз правих унисанс последния начин, правих най-тънката дебелина, автоматично надебелявах, правих следващата, автоматично надебелявах, правих следващата, автоматично надебелявах и правих следващата и така до където изкарам. И не изкарвах много дебели начертания, но това ми беше моя начин да правя една фамилия. Тоест като дебелявам по-леката тежина и я правя по-дебела. Но сега много набързо ще ви покажа как се случват нещата в Glyphs, без изобщо да навлизам в дълбочина. Това е един шрифт, който може да видите и на платното там. Pantone, мисля, че беше второто платно. Ще стигна и до екипа, но преди това работих с фриленсъри, руснаци. Един от тях беше много добър шрифт дизайнер и с него направихме този шрифт и Глобър. Глобър спечели награда на световното по кирилица, което се организира миналата година от Paratype. И това беше един сериозен атестат за нас, защото той спечели в категория текстов шрифт. А това е, може би, най-силната категория за шрифтове. И ето ги това, за което ви говорих, трите дебелини. Както виждате, тук вече в Glyphs нещата се случват много по-лесно. Ние сме си направили тези така наречени мастери. Това е тънкия, това е най-дебелия и това е един междинен или регулираш между двата. И когато влезете в глифа, това, което може да извадим долу на превюто, виждате ли какво е? Това е всъщност междинките. И когато всичко е настроено както трябва, всяка една ето тук искам да ви скарам превюто на трите мастера, за да ги виждате. Всяка една буква, всяка една точка, всяка една крива съвпада с другата. И по този начин, когато имате пълно ОК, имате зелен светофар и съответно се получавате и тия междинните. Тоест ето го най-тънкия, тук е този средния, а тук е този най-дебелия. Естествено, винаги може да ставате корекции след това, примерно в най-дебелия. Но ако, примерно, развалите нещо, примерно в посоката на кривата, защото кривата има посока, освен точки и безиета, или, примерно, направите някоя крива да не е с безия, да е права и се получавате тия червени светофари и след това нямате никакви междинки. Това е цялата история и виждате колко, нали, френдли за дизайнерите изглежда самия софтуер. Всичко е направено с цветове, самите шейпове, самите линии и ако има нещо не е окей, то светва или първо в жълто, или после в червено и самия мастър не се получава. Та, софтуерът напредна много, стана много по-лесен за работа за мен, чисто за дизайнерите и това е една сериозна отправна точка за занимават се повече хора с шрифт дизайн като цяло. И така. Ето е това бяха в ляво шрифтовете, които правих в началото. Те бяха по-декоративни, по-геометрични, където е по-трудно човек да сбърка. Тоест, моят съвет е в началото не се хвърляте на дълбоките води, примерно да правите серифни шрифтове или слаб серифни шрифтове. Ами правете нещо по-просто, за което може да намерите по-достъпен, по-лесен начин на правене. Научете се да плувате в плиткото, как се казва, и после отивате на класическите шрифтове на дълбоките води, когато са научили базовите неща в архитектурата или изчертаването на един шрифт. Така. Free fonts. Много хубава дума.
Да, дизайнерите много я обичат и аз я обичам. Да. Всъщност, какво е отличителното в фрифонтовете в Font Fabric и примерно фрифонтовете в другите сайтове за безплатни шрифтове? Ами едно от отличителните неща е, че в Font Fabric имаме примерно някакъв подбор на шрифтовете, т.е. не пускаме всичко едно към едно, което се пусне към нас и идва човека и ми пише, абе може да публикуваме този шрифт, и аз да кажа, бе няма проблем, дай шрифтовия файл, три картинки и един банер да ми направиш само за сайта и го пускаме. Ама изобщо не става по този начин. Първото, което е, едно от основните неща, които много се харесва на дизайнерите, и затова посещаваха и проектите и ги посещават в Behance, след това в Font Fabric, е презентацията на шрифта. Аз тук не съм я наблегнал като слайд от презентацията, но презентацията на шрифта за мен е много важна. Да, трябва да имаме класическото презентиране на шрифта в специмени, но според мен много е важно дизайнерите да се вдъхновяват. И те идваха в Font Fabric и да се вдъхновяват не само да се свалят шрифта, но да видят какво могат да правят с този шрифт и как могат да го приложат в различни ситуации, как изглежда самия шрифт, и това ги надъхваше те да го свалят и да направят техните си неща. Та, това, което правя аз, е първо виждам дали шрифта е, така да се каже, стилистично издържан, т.е. дали не е прекалено различен като стил, дали е обеденен в един стил, дали пасва на стила изобщо на Font Fabric и това, което ние продуцираме като било то безплатни или платени шрифтове. И на първо ниво е това. Научил съм се да казвам не. Ако дойде някой и шрифта му реша, че не е на необходимото ниво, естествено не го казвам на ново или чао. Ами му обяснявам така и така, примерно това не ни харесва в шрифта, ако искате може да пробвате да направите и друг стил или да се върнете след това и с удоволствие ще ви публикуваме шрифта. Ако обаче примерно шрифта ми е харесал, това което правя е следното, проверявам шрифта дали съдържа примерно поне базова пунктуация, дали има всичките знаци, дали има цифри, дали има примерно разширена латиница. Ако няма разширена латиница, предпочитам да го направя и правя разширена латиница на разширената латиница понякога дори, защото примерно се оказа, че много хора от Полша посещават сайта и примерно те са около половината от аудиторията. И аз не мога заради 2-3 знака на полски или чешки да ги пренебрегна тях и почнах да правя и тези знаци, и ония знаци и реших, че ще представям ни по-широки като начертания езици шрифтове и това е едно от нещата, на които държа. Тоест, ако шрифта ги няма тия неща, аз предпочитам да ги добавя. Понякога безплатно от моя страна, защото тия шрифтове се пускат абсолютно безплатно. Другото, което е, предпочитам да разработим презентацията, да я направим по-добра, по-дълга, да видят хората повече неща, да се вдъхновяват. И това ми беше различното в Font Fabric. Затова хората идват и знаят, че могат да намерят по-пълни шрифтове, хубави шрифтове, презентирани, да се вдъхновят, да ги разгледат презентациите. И това нещо създаваше и аудитория, и много гледаемо за Font Fabric, и популярност. Съответно, просто маркетингова стратегия беше популярността от Behance. Тогава и сега да се прехвърли, нали сега правилата на играта се промениха доста, но да се прехвърли в Font Fabric сайта и съответно и с хубавите безплатни шрифтове и както се вика, покрай сухото гори и мокрото, хората идват, свалят шрифтовете, използват ги и могат да си купят след това и платената версия. И това правеше съответно и повече продажби на платените шрифтове. И тук стигаме до една интересна тема, която искам също да... зачекна. Работата с лицензите в България или продаването и купуването на лицензи. Като цяло лицензирането на шрифтовете е сложен процес. Сега няма да ви обяснявам това нещо, как се получава или как се издават лицензи, как се продават шрифтове. Но като цяло
Аз съм на мнение, че когато човек отива и си купува нещо, а не го тегли примерно безплатно, т.е. нещо, ако го има платено, е добре човек да си плати. Знаете какво е мисленето в България, особено преди години. Масово хората искаха да теглят неща и ако е възможност от някой тракер или да направо да свалят един пакет с примерно 50 хиляди, 100 хиляди шрифта, ама откъде са тия шрифтове, какви са шрифтовете, кой ги е правил, никой не го интересува. Той просто човека си е решил проблема, направил си е колекцията и просто продължава напред с дизайните. И това не е добре за мен. Защото това не докарва нищо добро и за самите хора, които мислят по този начин. Защото хората мислят, че един вид, видиш ли, им се взимат парите. Но ако ти наистина цениш един продукт, било то софтуер, мобилна апликация, шрифт или каквото и да е, ако наистина го цениш, ти си готов да инвестираш в това нещо. И това нещо, когато ти инвестираш, ти допринасяш за съответното развитие, разрастване на този продукт, да се наемат още хора, още специалисти, да се развие продукта и да стане по-добър. Така че хора, за мен в мисленето, хората трябва да разберат, че когато те дават пари в нещо, те ги инвестират, а не им се взимат парите. Ако един продукт е добър, било то операционна система, примерно Windows, Mac или каквото и да е, те даже станаха в момента, едната е безплатна, другата е 30 долара или колко беше, 50, смисъл не е, кой знае какво. Но като цяло хората са разработили нещо добро, инвестират се пари и тия пари, виждате до какво докарват. В смисъл, особено мисленето на Запад е, че за тях няма безплатен обяд. Аз много трудно съм убеждавал хората как наистина могат да си изтеглят шрифта и да го използват наистина безплатно. България не разбират. Обаче навънка е малко по-сложно. И малко до тук ми е дошло, че крайно, защото получавам много някои имейли са в тая посока, ама наистина ли е безплатен? Сигурен ли си? Просто исках да проверя. Само е така да проверя, ти кажа здрасти, викам супер, ето ги 200 на още са такива, сега ще трябва да звича с тепожитата. И така. Но и аз съм казал, ако искате може да дарете примерно или от ваша воля, просто каквото решите, 5, 10, 20 долара. Каквото решите и повечето пъти даренията бяха от този калибър. И в един момент обаче влизам в PayPal акаунта и виждам 100 долара дарение. Викам, първото ми дарение е голямо, 100 долара. Повечето бяха, аз ви казах, по 2, по 5, по 10, най-ново 20. И отивам да видя, много беше интересно кой ги е пратил тия 100 долара и се оказва, че е българин. И аз останах много впечатлен от този факт. И до сега и затова го споменавам в презентацията, това ми направи много добро впечатление. Тоест човек е оценил нещата. Сега не знам дали знае Фонд Фабрик, дали е българска компания или е някаква чуждестранна, защото се оказа, че и много хора нали, си мислят, че Фонд Фабрик е от някъде другаде. Но това нещо ми даде, така да се каже, светлина в тунела, че нещата се променят. Това беше преди години. И нещата за мен наистина се променят. Хората виждат как реално се прави бизнес, че трябват ресурси, хора, средства. И напълно нормално нещо е за продукта, който те изкарват, да получават съответното заплащане. И в България, за мое щастие, вече почват все повече да се купуват шрифтове и други неща, свързани с софтуер, не само шрифтове. Но мисленето се променя, поколението се променя и това ни дава един хубав. Едно хубаво чувство, че има светлина. Да. И стигаме до Teamwork, който прави Dreamwork. Общо взето, ако искате да правите големи неща, за тях трябва да стоят и едни добри екипи. И аз го осъзнах това нещо, че не мога да продължавам сам и да покривам абсолютно всичко. От аспектите на правенето, на самия шрифт, до презентацията му, до маркетинга, разпространението и продажбите и така нататък и така нататък. Общо взето навързаха се много неща и аз не можах да обхвана и да правя всичко.
Не мисля, че някой може и трябва да бъде все и все навсякъде. И затова реших, че ще сглобя екипа и съм много радостен, че вече от около година и 3 месеца някъде работим 4 човека с мене. Аз и още 3 дизайнери, всички сме дизайнери и правим много, много интересни нови неща в Fun Fabric. Някои от тях вече публикувани, някои предстои да се публикуват. Вече взел съм си въздух, както се казва, и може да правим и конкурсни шрифтове, защото знаете, че когато човек отива на конкурс, в повече случаи там се правят конкурсни шрифтове, много рядко комерциален проект да вземе награда. Така стана с Глобър, за което съм много радостен. И работих преди това, както ви споменах, с двама фриленсъри дизайнери от Русия. Единия е много добър калиграф и до момента Евгений Куржевски, мисля, че се казва, на другия край на Русия. На другия брак. На един брак е Япония, на другия брак е той. Мисля, че Владивосток се казваше. И не се разминаваха часовите зони. И аз като го разбрах това в началото, викам, бе, човек, нали си от Русия? Нали, аз си лягам, ти ставаш сутринта. Нали, какво става? И се оказа, че той е на другия край на света, но пак си е в Русия. Нали, така. Работихме с него, правихме някои интересни неща. Бракстън, примерно, шрифта. Т.е. тези, които ги виждате по-калиграфичните шрифтове в момента в Fun Fabric, които не са много. Мисля, че това шрифта с него направихме. Другият човек е Иван Петров, който ми беше препоръчен от Димитър Гавански в България. И съм много доволен от работа с него. Сериозни бестселъри изкарахме с него и се надявам да работя и за нататък. Но друго си е да има човек, хора инхаус или в къща, така се казва, в офиса. И това плюс и там е много голям, защото взаимно може да се мотивираме, надъхваме и развиваме и вървим нагоре заедно. Знаете, силата на един екип, когато някой научи нещо, го споделя с всички останали, всички се изграждат и вървят напред с нещата. И за кратко ще ви представя тримата дизайнери, които са от екипа. Радо Тинков, трансформера. Това е всъщност много ценен човек, който има в екипа си, който може да се каже, че ми е като дясна ръка. Тоест, това, което аз правя, той го покрива напълно. Може да го покрива, говоря изцяло за дизайна, за продукцията на шрифтовете, за презентирането им. Той е човек, който примерно може да прави много неща. Работил е преди това много в сферата на уеб дизайна, дори работи с код, може че е код и да прави някои неща в уеб. Доста опити в лого сферата, лого дизайна. Другото, което е така интересно в взаимоотношението и работата ми с Радо е, че с него се знаем още от спрямо форума Графила и той тогава ми направи впечатление с това, че започна да прави шрифтове долу-горе по времето, по което и аз започнах с Fun Fabric. Т.е. той беше от хората, обкръжение, така да се каже, които се надъхваха от нещата, които слушат в Fun Fabric и той също започна да прави шрифтове и ми направи впечатление тогава, но не тръгна изцяло в тая посока. След това, както казах, почна да занимава с уеб дизайн в различни студия, но аз си го имах едно на ум и в един прекрасен момент реших, че мога да го извикам, когато му дойде времето и той се съгласи и съм много щастлив и радостен, че той е в екипа сега. Ани Петрова, която е тука отзаде. Ани, можеш само да се справиш набързо да ти видят хората. Това е Ани, която прави буквичката тука. Ани е била в академията. Тя има академично образование, художествено и след това типография в класа на професор Тодор Върджиев и Илия Груев. И там е учила шрифт при тях. Това, което мога да кажа за Ани, че тя е много ценен като дизайнер и като човек като цяло,
но нейната сила, това, което аз съм видял, е, че тя може да прави много различни стилове, шрифтове. Тоест може да прави както хендмейд, по-строго калиграфски, така и класически серифни, сансерифни. Общо взето спектъра и на работа е, мога да кажа, неограничен в шрифта. Просто каквато и задача да се даде, тя е екипирана и готова да я направи. Тя си прави шрифтовете малко по-класическия начин, т.е. първоначално ги скицира, както му е реда, поправя ги, коригира ги, ако трябва нещо, после ги сканира и продължава в векторната програма, така както се учи в академията. И мисля, че това е много редно, да се прави дизайн на шрифтове по този начин. Начина, по който, примерно, останалите в екипа ги правим, е визиран на мене, Радо и примерно Васето, малко по... Особено аз и Радо ги правим по дигиталния начин, т.е. ние почваме директно в графичния софтуер, защото сме много добри в него и ние станал като естествено продължение на света и съответно може да боравим умело там. Не, че Ани не може и тя може, но просто имаме различен начин на правене на шрифтове за почването. Способите и методите са различни. Това е Васко Станев, третия човек, машината. Даваш му кирилица, обръщаш се и кирилицата е готова. Общо взето, много съм щастлив също, че той е в екипа и може да допренесе много с уменията си, съзнанията си също, защото той е изчел и има поглед върху литературата. Ако имаме нужда от нещо, някакво знание или някакви уроци, история, той ги намира. И също така е много бърз в правенето на шрифтове, като качеството не остава назад, а напротив. И той примерно може много адекватно да се включи, примерно ако някой шрифт трябва да се кирилизира и да го пуснем безплатно. И да стане тази седмица, се обръщаме при Васко и той действа. Нещо кратко за бъдещето. Честно казано, не ми се говори много за бъдеще и това, което предстои, защото аз лично съм човек на действията повече, предпочитам да правя нещата и да се случват нещата. Но това, което на мен лично ми гори в сърцето, е да се запалят повече хора, да речем за дизайна, за шрифт дизайна в България, да се създават, да се създава една нормална, адекватна среда, примерно за шрифт дизайна, да има едно адекватно шрифт общество в България, което да помогне на младите и хората, които искат да се развиват, да видят те кои са хората, които могат да правят шрифтове и са правили и да черпят от тях знание мене, да имат допир с тях, да се организират събития, да се организират уркшопи, където може на практика да се да се случват нещата. Аз лично имам такова желание да организирам такива събития, било то уркшоп за калиграфия или уркшоп чисто технически, да се хваним, да поработим на едно място с глифса, да отворим програмата, да направим един базов шрифт. Сега, за да го направим шрифта, трябва много време, но може да се компресират нещата, но това са пак неща от бъдещето, които аз много искам да се случат. За мен лично това е много важно, защото типографията стана много популярна напоследък. Последните години говоря и много се разви и в повечето държави се организират събития, свързани с типографията и ми се иска това нещо да го виждам в България повече. Повече да се виждаме хората, които сме в шрифт дизайна като цяло и да се създава примерно една подходяща атмосфера, да речеме имам познати хора около мене, които се занимават в момента с един сайт, в момента домейна му е проект.t и тези хора са много
надъхане, така да се каже, да се вземе и да се направи една база вътре с материали, каквото се намери за шрифт дизайна в България, да се направят видеа с хора, които са авторитети в шрифт дизайна, примерно да може да се свалят и някой друг безплатен шрифт и да може да има достъп до информация класифицирана повече, защото мисля, че липсва такова нещо в България да се прави. И така, нещата се случват. Аз лично съм бил винаги отворен за комуникация. Ако някой има някакви неща, които иска да, как се каже, да свири часовника, да покаже какво е правил или да каже, ето хора, направя съм някакъв шрифт до някъде, може ли нещо да стане или дайте някакъв съвет или какво ми трябва, за да продължа по-нататък, какъв софтуер ще ми препоръчате, никога не съм върнал човек, за това да дойде и да получи адекватен отговор и отклик на молбите, въпросите и желанията си. И така, ако има хора, които имат въпроси или имат проекти, които искат да реализират, са добре дошли да ми пишат. И така, благодаря ви за вниманието. Времето сега е ваше. Ако имате някакви въпроси, може да си ги задавате. Ами, когато имам толкова много опит, един от начините за обратна връзка е примерно да участваш в конкурси, да речем. Ако си спечелил един конкурс, значи нещата са много добре като ниво, но това пак не е някакъв атестат. Общо взето, винаги човек се развива и примерно когато публикуваме неща, насреща виждаме някакъв отклик и коментари от други креатив хора или хора в същата индустрия и те също могат да дадат някакъв коментар. Ако няма градивни коментари, няма проблем. Въпросът е да се види дали има положителен отклик, примерно повече ли е този отклик, повече ли е по-малко и има някакво мерило все пак нещата ти да се получили, дали се харесват. Като цяло, когато едно нещо се харесва, то е все пак правилно за хората. Аз предпочитам да правя неща за хората и все пак те трябва да им вършат работа. Ако им вършат работа и са станали популярни и ги свалят много или ги купуват, значи нещата се получават. Естествено, не винаги е един... За мен е лично един добър професионалист и дизайнер, може да прави много качествен дизайн или с лоши шрифтове, вече е наказано, но това не значи, че трябва да има лош шрифт, трябва да има повече добри шрифтове. И се стараем, продължаваме в тази посока да правим все по-добри качествени неща. Примерно, не знам дали сте запознати с последния ни проект IntroRust. Видяхте ли го? Добре, сега е на промоция в момента. Промоцията е до 7 август и после... Аз не знам да изберя. Тръгнеш да го купуваш, плащаш един лиценз да го ползваш за принт и един лиценз да го ползваш за веб? За една машина. Не, защото аз си го взех само за принт. Да. Това че ако искам да го ползвам за веб в някакъв момент, трябва да си купуваш. Еми, да, то в случая, когато отвориш шрифта, можеш да ги комбинираш лицензите. Още това, което аз бих направил евентуално в разработката на мой магазин за шрифтове след време, бих направил това нещо, което правят в Apple с iTunes Store си. Когато купите 2-3 песни от един албум и сте дали пари за тях, когато се върнете, може да си купите допълнителния всички останали песни и ви се изваждат парите, от които сте дали до сега. И в момента може би липсва малко нещо подобно. Но такава функция е много добре да бъде. Това беше по-различно. Аз винаги съм се чул, защото албумите са много по-скъпи от тези албуми. Да, честно казано, така в момента това е утвърдената
утвърдения начин за калкулиране на цената, който за мен не е приложим много. Да, 10 по-прегалено много е, но това, което знам аз, че има много стартъпи в момента масово и главно хора, които тръгват от нулата да работят, да разработят една апликация, няма такъв бюджет. Примерно, който имат компании, които примерно имат 2-3 бестселър апликации, за тях да държат да 10 или 20 по-не е голям проблем. Тоест, има много различни нива на възможност на клиентите. И... Значи, ако си голяма компания, не използваш кой шрифт, такова малките... Да, но пък затова и в Фон Фабриката правим и качествени безплатни шрифтове, така че все пак ако много, много пъти се случва хората да дойдат. Да, нещо имах проблем с... Да, това не е, тия неща не ги решавам толкова аз, но ако примерно аз направя един подбив, няма да е добре за никой, в смисъл за останалите. Тоест, аз мога да си дам някакво лично мнение и моето мнение, предполагам го знаят и хората, които продават шрифтове, че има различни етапи в развитието на един човек или клиент, който си купува шрифтове. И бизнесът му е на различен етап от развитие, не винаги той има възможност да даде ни 200, 300 или 400 долара за един единствен шрифт, който си е харесал. Но пък може да се свалят и хубави качествени шрифтове, който търси намира, както се казва. Тия шрифтове, пакети от шрифтове, надали щях да тръгна да ги работя, ако бях сам. Това нещо изисква доста време, ни от не. Сега ще кажете, какво толкова време пък да сложиш една ръжда отгоре, някакви пръски или пудра захар, както ви хареса. Но мога да ви кажа, че дори в слагането на един ръст, тук сега са малко малки изображенията, но дори в слагането на един такъв ефект не е много лесно. Защото ти трябва да го приложиш на всяка една буква по различен начин и това не е някакъв софтуер, който да го слага автоматично и разпределено както ти си искаш. Или просто да е автоматично за всяка една буква. Тоест това е дизайн в дизайна на буквата. Самото разпределение на грънче вътре в буквата трябва да има все пак някаква логика и като поставиш буквите една към друга да изглежда естествено. Тоест, това трябва да имитира всъщност отпечатък или принт от метал или дърво, да речем какъвто е материал. Това трябва да симулира всъщност дигитално. Това е което хората се опитват да направят с този ефект и затова буквите изглеждат по-раунд, по-рабати, по-заоблени, им се дава това приятно усещане и всъщност сега няма нужда да ви давам пример с други шрифтове, но що да не направя? Просто искам да ви дам някаква картина и съпоставка, да не си помислите, че нещо имам против съответния дизайн на шрифта. Сега не знам тук дали са искали да постигнат точно този ефект, но виждате как стои. Виждате ли как стои текстурата отгоре, като залепена малко? Все едно си хванал няколко букви и си тримнал отгоре просто някакъв грънч. И то минава през буквата, общо взето не стои в самата нея, като композиция вътре в самата буква и да не излиза толкова. Ето виждате ли? Можете ли да направите разликата? Тоест, не е просто нещо и наистина трябва да мине време, докато направиш качествен ръст на всяка една от буквите. Тоест, това е композиция и дизайн в дизайна. Не можеш е така с леко да хванеш примерно 5 букви, да тримнеш някакъв грънч отгоре и да кажеш, готов съм, направих ръст ефект на буквата. И така, изисква време.
Другото, което е, трябва да се оптимизират, защото пък тия грънчове, които ги виждате тук, нали, които са с много-много точки, за да стане така приятен за окото и адекватен и автентичен, буквата става с много точки. И многото точки и криви правят много тежък файл, изключително тежък. Дори като когато човек се опита да го зареди с някакъв графичен софтуер, може да почне много да бави и да лагва, защото шрифта е много тежък. И това, което Георг се свърши с Glyphs, е много добре, защото шрифтовете, които ние експортнахме като OTF файлове от примерно IntroRust, станаха много, много по-леки. Примерно от рода на 50K, да речем, което е окей, но не е 200K, примерно, което дава сериозна разлика и може да затормози системата, защото представете си да заредите 214 шрифта на превю един след друг. Дори за операционната система е трудоемка задача и ако си с хората с по-стари компютри е по-трудно. Така че нещата са оптимизация, дизайн и така, но екипната работа е много мощно оръжие. И така. Някой иска нещо да сподели, някакви въпроси? Съществувате ли версии? Тоест, ако решите, че трябва да промените нещо, има ли как към тези хора, които имат лицензия да се... Да, в MyFine специално се апдейтва постоянно шрифтовете, примерно интро, не, този, не това интро, оригиналното, има 6-7 версия вече е излязла, т.е. понеже шрифтовете са много всеобхватни, обемни неща, понякога нещо може да обягне. Ние сега, понеже сме 4 човека, имаме възможността да въртим и да ги тестваме много повече, отколкото преди. Когато съм сам, нямах така тази възможност да правя толкова тестове, но когато клиентите кажат, има някакъв проблем, ние го правиме, апдейтваме шрифта и съответно от MyFont се пускат съобщения към всички клиенти, че шрифта е на разположение с нова версия. Така че това е напълно нормално нещо, да има версии както при апликациите и всеки един друг софтуер, операционна система или каквото и да е. Ми да. Ами да, по едно време наистина това беше бум, нали, с намаленията и сега е, но сега малко повече оттихнало вече, преди беше голяма мания. И сега повече правят, примерно обичат да вземат големи пакети и да ги правят на бъндали, така наречени, да правят още по-големи отстъпки. Аз малко се дръпнах от това нещо. Но като цяло да, от първите хора общо взето, които пускаха по-сериозни дискаунти. И особено за такъв пакет като IntroRust, човек дори да не му трябва сега в проекта, това е пакет, който все ще влезне в потреба и той няма да се хвърли парите на вятъра. Да, така че особено и кирилица, смисъл, отделили сме доста време и за тази цена, за която се пуска в момента на промоция. Тук не струва едната тежина 49 долара, само да ви кажа, не знаете. Не струва само едната тежина 49 долара, това е пакет, да. Ето това струва 49 долара, по принцип, оригинално. IntroRust, да речем, е грънч в момента и взимате всички леери на буквата в този малък мини пакет, който той струва 49 долара, а не всяка една отделна тежинка от това нещо. Това е идеята. Като ако сте ги инсталирали, мисля, че работи перфектно, групират се много добре в Photoshop, Illustrator или каквото ползвате там. И така. Ако имате още въпроси, заповядайте. Ами, това, което може да тестваме ние, да. Ами, няма някаква методология строга, но това, което може да направим ние е да го, примерно, принтираме, да видим дали всичко излиза, дали няма нещо да се крие в ascender и descender. Това са горната граница и долната граница, когато правите шрифт. И ако, примерно, нещо отива под или над това, може да се реже, примерно, като се принтира, което е груба грешка. Тоест, правят се някакви принт-тестове и се
правят някакви тестове на по-масовите апликации, примерно на Adobe софтуера или това, с което разполагаме. Но ние не можем да тестваме на всяка една система, операционна и на всяка една програма. И затова до известна степен, понеже няма бета-версия в шрифт, примерно сайта, който продава шрифтове, няма бета-версия на шрифтовете, ами правиш го и го релисваш, това е. И затова хората, когато върнат някакъв проблем, съответно се оправя и се пускат апдейтите. Но ние правим тестове в апликациите, които примерно имаме на разположение. Като по-проблемните гледаме да ги тестваме. Ако има някакъв проблемен софтуер, примерно знаем, че там може да има някакъв бъг или да стане някакъв фал, гледаме да проверим и там нещата как се случват. И така, както в момента има един казус с Adobe News софтуера, новия на Adobe, който те изкараха за правене на сайтове. Мисля, че там може да стартираш от темплейт и да си направиш така дизайнер-френдли софтуер, дето се вика, без да се показва нов код, защото дизайнера може да избяга от софтуера. И там, примерно, имаше някакви проблеми с шрифтовете. Има ги и досега, но това се дължи не само на шрифта и това, че не са заложени неща в него, е на софтуера, така че са 50-50. Да. В момента сте постигнали какви резултати, които правите. Да. Вижте, че има все повече интерес на това нещо, което се задрави в България. Да. И постигате, в момента сте взели една ниша, която ще събавя хляба. Да. Добре, върви работно. Тяло, имате ли някакви идеи, които вече достигнали нещо, било да работи по всички програми с това, да работи по проект, който... Не е толкова комерциален. Това е нещо, което дори 30-40 години ще бъде достатъчно от това. И после ще го... Ами да, чисто като проект или шрифт ли? Става въпрос. Ами да, значи нашата цел не е да правим само това, което се търси и само комерциалните неща, а особено когато имаме един по-широк и голям екип на разположение, може да правим и примерно по-класически шрифтове или неща, които наистина, както казваш, да останат повече време, не че комерциалните няма да останат, но наистина имаме свобода да правим и по-некомерциални, така да се каже, неща, които на нас също да не доставят максимум удоволствие. Не, че комерциалните не ни доставят, но друго се е човек да прави децелика арт неща, това, което му харесва. Така че сме отворени абсолютно. Това, което за мен лично е приоритет в момента, е изядата и показването на това нещо на максимум широк спектър от хора. И това нещо, което аз обясних и за образованието и младите, е, че те не трябва да са далеч от това нещо, а напротив, хора от бизнеса и хора от дизайна и средите, които знаят как стават нещата, как се правят продукти, те да отидат при младите, а не те да бъдат обучавани, нали, самоцелно. Да не стават нещата самоцелно, а да има една връзка. Тоест, това, което се търси, младите да имат достъп до него. Примерно да се правят повече издания, въркшопи, лекции, повече хора да имат достъп до тях. Примерно мога да ви дам за пример Светлин Наков, SoftUni, всички знаят за този пример. Това е човек от бизнеса, който е видял как стават нещата. Минало е много, няма нужда да ви обяснявам за него, всички го знаят, знаят какво прави. Сега главно програмисти се обучават при него, но браво на този човек, защото наистина е решил да прави това, което му гори в сърцето и го разпространява и закача хора все повече и повече, които също имат това желание и дарби умения да го правят и те да продължават в този път. Той им дава насока. Сега не съм запознат в детайли, но просто го давам като един пример как човек от бизнеса и от индустрията отива директно при хората и им помага да се обучават. Примерно друг пример, който мога да дам, е Кристалин Георгиев. Аз мога тук и сега. Човек, който обикаля в България, ходи по училищата,
обучава, говори на учениците, да ги запали за нещата, как се получават, как се случват и те да бъдат, да видят реално как стават нещата и да получат някаква насока и който иска да тръгне да се обучава това нещо и те правят, доколкото знам, някакви състезания, олимпиади, не съм много надълбоко запознат, но браво на такива хора, защото това нещо трябва в България. Да се създава едно комьюнити общество, в което да растат младите и хората, които искат да се занимават с професията, независимо IT, каквото и да е. Програмиране, шрифт, дизайн като цяло и така. Това е. За мен е много важно на хоризонтално ниво. Просто достигане на максимум хора. И така, в момента не мога да обещая нещо конкретно, но това са ми идеите. И нещата, които аз лично бих желал да видя в България за бъдеще. И така. Значи, ако в собственото направи така специално за дигитални дизайнери, би участвал там в колесо? Ми, възможно е. Доколкото знам, те правят в момента канят лектори, които примерно UI, UX, т.е. свързани с дизайн, канят такива хора. Кристалин, примерно, е човек, който той си е собственик на агенция в София. Той, доколкото знам, си е дизайнер. И знам, че каня дизайнери, но не знам колко е залегнато образованието, нали, насоката в дизайна. Знам, че при тях фокуса е програмирането. Но, както има софтуни, така трябва да има и дизайнуни, или под каквато и форма да е, но трябва за мен да го има. Т.е. едно адекватно образование, което изкарва хората и те отиват да правят това нещо, което, за което учат, а не да се учат някакви самоцелни неща. Пак казвам, много кадърни хора има, много кадърни кадри има в самата образователна система. Добри са ми по себе си, но тая машина не работи за мен. Я ръждясал и не е смазан и въобще вътре е мес бъркал. Докато не пробва човек, не може да разбере, така че аз съм отворен за такива неща. Защо не? Аз мисля, че всеки човек, който е авторитет в областта си и може да предава това нещо адекватно и хората да не стана да научават нещата, т.е. ако нещо работи, значи човек е добър в това и става. Вече друг е въпросът, доколко аз бих искал да се отдам на такова нещо, но всяко нещо с времето си. Може това нещо да е в близко, в по-далечно бъдеще, но аз съм отворен за това нещо също. И така. Ако нямаше ли да получи въпроса, поне за сега, аз само искам да благодаря на Светослав, че пътува в София от тук и на всички хора, които са с него, а не от тук с колегата му, брат му и някакви приятел. Искам да ви кажа, че може да разгледате изложбата, ние няма да захвалим залата, може да се направим кратък нетворкинг сега, след като приключи лекцията. И също така, зад Плоди Дизайн Толк, сме трима човека, аз Деница и място, което в момента отсъства. Нямаме бизнес, който да ни подкрепя, така че ако ви харесва това, което правим, може да ни оставите някакво деление там в кутията, за да можем да продължим да разпечатваме всичките работни неща. Ясно ден. Искам да благодаря за това, че организираха това събитие. Много ценно. Въобще да се организират такива събития. И платната наистина, те си ги направиха изцяло. И за което им благодаря.